Това е механизма на градския часовник в Русе. Данните за него са оскъдни. Знае се обаче, че е поставен в края на 19 век. Механизма му е типичен. Обикновен часовник без сигнална част, т.е. камбанен механизъм няма. Той е малък часовник. Малък, но съвършено направен, след като успява да се движи повече от 100 години. И то без някакви проблеми около него. След основен ремонт преди 13 години горе-долу. Александър Абаджиев не е часовникар по професия, но е човек отдаден на хобито си и благодарение на него градският часовник в Русе все още работи. Той е и емблематично място за срещи на поколение русенци. А по отношение на сверяването... Не, нищо не се спира. Чисто и просто е разделима връзката. Значи тя е твърда връзка през цялото време с часовниковия механизъм циферблата. Затискаш едно кученци там, едно зъбчи, превърташ напред или превърташ назад, просто гледаш стрелките. Оттам и ги край. От 15, значи трябва да отиди пак на той деление, 1, 2, 3, 4, 5. На петото деление напред. Едно, две, три, четири, пет. Приключихме. По отношение на поддръжката на градския часовник, майсторът споделя, че се налага човешката намеса да е минимална, веднъж на около 100 години.